Или си първи, или си никой, който не играе на милиони вън от Куба. Помогни да направя малко милиони, да мога да си кача истинските снимки. Ето да ни влезте, да я вдигнете поне 10 милиона. Бой Белот БГ, мястото на измамниците. Дай си фейсбука, сподели екранче, да ти виждам картите и да си охкаме, бейби. Освен измамници и злобни бабки, злобни лелки, злобни пенси, друго няма, но няма драма. Важното е да има измама. Вдигайте чиповете, трупайте милионите, пък че не може да играете. Кво ви пука, важното е да има и за теб от баницата пък. Правданията ще се измислят лесно, някои дори взеха бан за това. Но въпреки това играят пак с измама, но пак казвам няма драма. Това си е за някой рутина целодневна. Ако няма измами, няма да има драми. Бабите и лелките ще бъдат засмяни. Ще си качват по-често глупостите в чата. Седно от това очакват заплата. Сега време е така да споменем Илияна. Още помня как я плясках на дивана. Изпотихме Йоргана, изданихме пружините. Шегувам се, това го четох някъде из книгите. На здраве! Воби разнася се някаква миризма. Бабката решила да си качи битката по Велик ден. Яйца си от модно лайна, вицове от преди 10 години, споделени все от дърти картини. Сега да отидем малко и до Габрово, любимата ми баба, сайта е Анук. Радвам се само, че не съм и внук, защото стисната е тя и гладен щях да стоя. Нямаше да съм със сегашните кила. Чудех се дали да не спомена и Зоя, но ще пропусна, че зъбите и излезнали са от строя. Иви, маменце, жива и здрава да си! Генчо, честит рожден ден, брат, да си жив и здрав, прав и корав, да може мацките от Белота повече да пръскат на камерката. Освен поредните измамени или някоя друга песен, друго няма какво да видите, направо закривайте.